Здрасти, аз съм Фил The Top Stoppers. На 15 декември ще може да видите видеото към сингъла ми. Айде, айде, и по-големи сме виждали! Айде, айде, и по-големи сме виждали. Дай, бате, дай, сте моите идоли. Айде, айде, и на мен са ми намигали. Май, ти харесат. В Mixtape 5 ще ви чакат Логопед, Дис, Фарс, Рут, Оги 23, Алгоритм Лайф Бенд, Лош и Фил. Собствените ти условия не са по джоба ти, а родствените ти подобия са там откакто се роди. 15 декември, Mixtape 5. И по-големи сме виждали. Айде, айде!